Ива от сутрин до обед. Рицари без броня. Тази любима рубрика, посветена на децата, техния свят, възпитанието и нашия свят, разбира се. Днес ми гостува Биляна Траянова, автор на поредицата Захариша, телевизионен продуцент, предаването Без багаж всъщност породи този глад за пътувания във всеки един смисъл, и физически, и духовен, който всъщност тя сега заразява и децата, не само с четене, но и с желание за опознаване на чужди светове. Така че повода тук, първо ти кажа, честита нова година, Биляна. За много години, Ива. Много ми е драго да си отново тук и повода да бъде този, шестата книга Захариша. Любимата ми поредица, аз си я чета с удоволствие и препрочитам от време на време. Няма да ти казвам колко обичам да досаждам с нея на децата, моите. Те са ми така основния коректор в тези разкази. Наистина с голяма радост представям шестата книга от поредицата Хариша и посланието на инките. Това е един разказ, който има за цел да вдъхнови децата да се обърнат към темата за изследователството. Когато снимахме в Перу, ние попаднахме на един много интересен гид. Беше шаман. Ние така доста се подсмихвахме в началото, като казваше, че е шаман. Викам, да, много приятна атракция, нали? Така-така. Докато не се качихме на Мачу Пикчу и в момента, в който разгърнахме техниката да снимаме, се зададоха ни огромни облаци, които се движеха много бързо и започна да вали много сериозен дъжд. Оказва се, че сме забравили дъждобраните за камерите. И аз наистина изпаднах в потрес, защото това ни беше третия ден от пътуването. Имахме още 20 дни снимки и аз ако повредя камерите... И тези камери някакси ви трябват. А Мачу Пикчу на снимки всички са виждали, там е открито, няма къде да се скриеш, няма навес. И аз наистина много се притесних, покриваме така с телата си и камерите. И шамана, гида, казва, спокойно е, сега ще оправим нещата, буквално за няколко минути, спокойно всички тук вземете това и започва да ни раздава листа от кока. На всички по три листенца от кока. Извади ги от една турбичка и започна да говори нещо на езика кечуа. Говори. Викам, Боже, тук за смях станахме. И в един момент, както той говори, аз увличам да го наблюдавам какво прави. Той ще наистина направи някакъв много странен магичен ритуал. И в един момент усеща, че няма дъжд. Дъжда спря. Няма дъжд. Поглеждаш нагоре, облаците, както вървяха към нас, бяха тръгнали обратно. Съвсем обратно, не се забили. Съвсем наобратно. Съвсем наобратно. Едно прекрасно слънце. Едно прекрасно време за снимане, защото всичко се освежи от вода, дъжда. Направихме феноменални епизоди на Мачу Пикчу. И оттам аз всъщност започнах да разбирам, че цялата тази енергия на Андите, целият този свят, той е свят на магията, свят на Пачамама. Пачамама е майката земя. Те вярват, че всичко произхожда от майката земя и трябва да се прави за майката земя. Те не стават сутрин без да благодарят на майката земя. Дори когато се срещнат помежду си по улиците, примерно, те си казват да ти дам добро, другия казва, бача мама ще ти върне добро. Това те е... затова облаците ги слушат. И... защото те си слушат майката земя. Да, всичко, бача, мама, както казваш. Всичко е посветено и подчинено на майката земя. Всеки един жест. След този магичен първи епизод, в който аз те гледам с широко отворени врати, очи и врати, явно съм се отворила вратите на вярата в момента към теб, ще останем в света на инките, ще останем в света на Хариша и посланията, които има в шестата поредна книга, защото знам, че ти освен история, конкретно от конкретно пътешествие, винаги разказваш и включваш един чисто хуманен елемент или урок, така че ще продължим да си говорим с Биляна Траянова в студиото. Рицари без броня. Пътешестваме заедно сега с автора и телевизионен продуцент на Без багаж Биляна Траянова към Мачу Пикчу, едно място, което винаги е било за мен поне обгърнато в много мистерия, уж в много знание за него. В крайна сметка имам чувство, че е чисто бяло лист и че нищо не знаем за него. Всъщност точно пътешествието до това място ражда книгата Хариша, шестата книга, посланието на инките. Какво беше твоето усещане там? Преди малко ти ми каза за шамана, който бърнал пътя на облаците и ви е спасил не само камерите, но и пътешествието, филма и книгата. Какво беше твоето усещане, бидейки там? Когато за първи път съм чула за Мачу Пикчу, може би някъде далечно от детство е било това, за мен това място е така било като някаква, може би, фантазия, нещо нереално. Дори не съм си и помислила, че някога ще ми стъпи крака там. Когато се така случи, че трябва да заминем за Перу, много внезапно стана всичко, буквално от днес за другата седмица,
в приготвянето на багажа нямах време изобщо да усетя, нали, тръпката от Ачо, отивам на Мачо Пикчо, и изведнъж се озовах на Мачо Пикчо. Буквално. Беше като точно седно преминаваш в някаква друга реалност. Наистина е неописуемо това как, как някой някога успял на върха на тази планина да построи град с такива размери и толкова красив, толкова устойчив, той не е мръднал 500 години. Как е възможно това всичкото да е било скрито в джунгла и никой да не е знал за него, освен няколко индианци, които живеят долу около реката Урубамба. Как е възможно да дойдат европейците, да дойдат американците, да започнат малко по малко да разравят всичко, да вадят, да изнасят от Перу. Хирам Бингъм преди 102-3 години вече, той от индианците научава, че този град съществува, отива, убира всичките 5-6 хиляди уникални артефакта, закарва ги в Йел, и в момента ние не можем да видим нищо в Перу от това, което е било в този царски град. Необяснимо е. По принцип, когато се качваш към Мачо Пикчо, можеш да избереш пешеходен маршрут, който е много дълъг, много изморителен. Тежък е. Също и опасен, защото са много стръмни склоновете. По-често туристите избират автобус. Качвайки се с автобус, аз през цялото време стоях с ръцете на очите. Толкова ме беше страх. Толкова беше страшен този път нагоре. Как е качен камъка? Как е построено? Как всичко е терасирано отстрани? Всичко са тераси. И то по един много хармоничен начин, все едно са изчертани с предел. Да, феноменално. Толкова точни. Какво си обясняваш? Как си го обясняваш? За мен това е... Според мен тук има намесване на някакви други измерения. Това, което твърдят и шаманите в Перу. Те към днешна дата твърдят, че са открили 14 портала в Перу. Тези 14 портала са, по техните думи, врати към други измерения. Попитах ги какво значи врати към други измерения. Ние в една от сутрините, много рано, към 5 сутринта, още не се беше развиделил, отидохме на един такъв портал. Той представлява една врата, съедно направена от гигантски скали. Врата, правоъгълна, изсечена, никаква представа нямам дали е дело на човешка ръка или е природен феномен. Те също не знаят, толкова е древно. Там те извършват определени ритуали. Първо трябва да получат разрешение да отворят портала, след това трябва да попитат дали човекът, който иска да погледне, да надзърне в този портал, има право да надзърне, и след това шамана трябва да извади този човек от измерението, иначе твърдят, че човек или си загубва разсъдъка, или просто изчезва. Съвсем честно ще бъда, аз не посмях. Да, не дръзна. Не дръзнах, защото първо нищо не знаех за тези неща, второ изобщо не бях правила проучване, какво, как, не бях изследвала дали някой някога го е правил, какъв е опита му, но хора, които бяха с нас, 5 души от групата, с които пътувахме, те посмяха. Направиха го. След което цял ден не говориха. Успях да убедя един мъж, който двуметров. Много сериозен човек. Никога не бих допуснала, нали, че той ще се подложи на подобно нещо. Бизнесмен, човек много сериозен. Успях да изтръгна от него няколко думи. В края на денят, когато усефери, ми каза само, че нещо го е изтеглило, буквално като холограма, и е започнал да вижда картини от Втората световна война. Толкова, вика, ярки бяха тия картини, като 3D, едно си в нещото си. И толкова се оплашил, получава много силно сърцебиене, става му лошо, и в този момент шамана го е измъкнал. Извадил го от това състояние. Какво е било, как е било, никой от другите не пожела да каже. Всички бяха буквално като препарирани през целия ден. Не пожелаха до края на пътуването да ни кажат какво са видели. Със сигурност имаха някакви преживявания. И оттам всъщност започнах да си задавам въпросите. Как така конкистадорите преди 500 години отиват, опустошават всичко от Тайнгска империя? Тя е била нещо фантастично красиво. Всичко е било от злато, от сребро. Те имат много мини там. Отиват испанците, товарят корабите, грабят, убиват, изнасилват. Вандалство ли се? Ужасно е било. Този град обаче останал скрит. Те не са успели да го открият, този град Мачо Пикчо. Как? Възможно ли е, както се твърди, че там са живели наистина най-добрите им шамани, астролози, още така умовете на Инкската империя? Възможно ли те да са изградили някакъв енергиен щит и това да е останало невидимо за конкистадорите? За мен, след всичко, което видях там, да, това е възможно. Продължаваме да говорим след малко. Магията, която внесе Биляна Трианова в студиото, остава с загадката, величието, чудото на Мачо Пикчо. А какво е посланието на инките в шестата книга на Хариша, ще си разкажем след малко.
Рицари без броня. Днес всъщност пътешестваме толкова далече и толкова надълбоко, колкото могат да бъдат 11-те порти към други измерения в магичния град на инките Мачо Пикчо. Тук, за да ни пали въображението, е Биляна Траянова. И не само нашето, всъщност шестата книга за Хариша е призвана да запали децата не само за културата и вдъхновението на инките, за техните умения, за тяхното уважение към Пача Мама, към свещената земя, но и към Пайтити, един все още открит град. Нещо, което е невероятно. Какво е Пайтити? Има ли го наистина? Някога, когато конкистадорите попадат всъщност в Перу, те чуват от местните, започват да ги разпитват къде са всъщност столиците, къде са главните градове, къде са скрити съкровищата. И малко по малко започват да ги превземат, да ги убират. Оказва се обаче, че последния инката, това е всъщност принца, вожда, краля, той успява да разбере, че има измама и скрива този град Пайтити, целият е пренесен някъде в джунглата. Това е така наречения чисто златен град. Всичко е било от злато. Твърди се, че улиците са били златни. Всичко това е било скрито много дълбоко в джунглата, там където не можеш просто така да отидеш и да си вземеш каквото поискаш. Чували сме за това, че примерно дълбоко в амазонската джунгла има все още племена, даже преди 3-4 години с малък самолет откриха още едно ново такова племе, което няма досег с цивилизацията. Има много направени експедиции в тези джунгли за търсене точно на Пайтити. Всички археолози, всички любители и маняри, всички авантюристи търсят Пайтити, златния град, защото може да си представиш какво ще бъде това. Но чела съм, има такива разкази, доколко са достоверни не знам, но има такива разкази, че са откривали по пътя, когато са навлизали дълбоко в джунглата, са откривали колове с побити черепи, глави, отрязани глави. Тоест има някакъв... Има пазители на града. Да, има някакъв сериозен проблем да се достигне до Пайтити. Но всъщност това е град, който, ако бъде разкрит, той ще разкаже много за инките, защото всичко останало е изнесено, златото е претопено, много от корабите са потънали и всъщност не е останало достатъчно, за да можем да си представим в какъв блестящ рай са живели по време на 13-те инки, които са царували някога в Андите. Какво е посланието на инките, тъй като книгата се казва така, а и винаги в твоите книги има едно много важно послание, чисто хуманно, което така ти специално разработваш и което става в децата? Основното, около което се върти цялата култура на кечуа, защото това е народът, който всъщност обитава Андите, кечуа и амара са големите етноси, които живеят там, инките са владетелите. От хилядолетия те посвещават всичко на връзката си с природата. Това е първото нещо. Второто нещо е, те вярват, че в планините и изобщо във всяко едно листенце, на всяко едно растение живеят духове, които духове трябва да се почитат, трябва да се уважават. Тоест, трябва да се отнасяш с уважение към всяко едно стръкче, покрай което минаваш. Освен това, те не убиват заради убийството. Много специални ритуали правят тогава, когато трябва да отнемат живот на някакво животно, за да се нахранят. Това почти се избягва. Другото, което всъщност е водещото при тях в тяхната култура, е, че трябва да правят всичко заедно за общността, за добруването на общността. Тоест, ако днес ти имаш да обереш една нива с картофи, цялото село, независимо каква друга работа имаме, идваме с теб на твоята нива, обираме твоите картофи. Вечерта, примерно, ти ще ни почерпиш нещо, ще ни нахраниш. Утре аз имам нужда да дойдем да оберем зелето, примерно. Всички идват и ми помагат на мен да съберем това, което аз им да събирам. Там всеки помага и живее за другите. И това, което е основният им поздрав, е не кради, не лъжи, не убивай. Така, вместо здравей, това си казват всеки ден. Изключително е това, което казваш. Песен време пак, за да го осмислим, защото така синтеза и смисъла на разказа е изключителен, и ще те попитам и за нещо, което някак си е много свързано с вярата на кечуа, че всяко стръкче си е там на мястото. След мъничко ще дойде тук Людмила Филипова, тя така положи в земята на Антарктида една капсула на времето, в която доста хора написаха какво искат да кажат на човека след 50 години, така че ще те попитам и ти, ако днес срещнеш човек след 50 години, какво ще му попиташ или какво ще му кажеш? FM Plus 100.
Рицари без броня. Един вълшебен разговор с Биляна Траянова за Перу, за Мачу Пикчу, за пайтити и за тайнствената цивилизация на инките, които се оказаха владетели, племето се казва Кечуа. Кечуа. Кечуа, да, как бързо ги залепим, като ми ги кажеш ти, иначе трябва ми време, наистина часове. Мога да ви кажа една добра новина, тъй като моето въображение тотално се запали. Има много серии на Без багаж, които можете да видите във V-Box 7 за инките, за Перу, за наследниците на инките. Хора ли са построили крепостите на инките? Изключително, според мен, хубави уроци и интересно пътуване може да бъде това във времето, пространството и собствените ни възможности. Сега ми кажи за Хариша 6, как се посреща, къде могат да я намерят децата, които обичат да приключенстват заедно с Хариша. В момента книгата може да бъде намерена на безбагаж.net, може да се поръча онлайн и да бъде доставена в рамките на същия ден. Книгите, много бих искала това така да го подчертая, са поредицата, са сериал. И ако не започнеш да ги четеш от 1, 2, 3 нататък последователно, няма да разбереш за какво става въпрос. Самата история, във всяка книга се появява нов герой, има завръзки и има една загадка, която започва да тече от първата книга нататък. Една и съща загадка, която се заплита все повече и повече, и главният герой Хариша всъщност открива отговор след отговор на всяко място, на което попада на планетата. Всяка книга всъщност е едно пътуване до различно място на планетата, където детето намира различен отговор на тази загадка. А това е едно реално пътешествие, което вие сте извървели, то е едно живяно пътешествие. Героите са реални, всъщност шамана, който ви е водил, го има и тук, той е герой на книгата. Как се казва? Той се казва Ромулю. Ромулю. Да, много симпатичен човек, който аз скоро гледах в един документален филм по Discovery. Разказваше как неговия дядо и неговия прат Чичо са двамата индианци, които всъщност са завели Хирам Бингъм горе при златото на инките на Мачу Пикчу. А има една много готина лама, която има собствен характер, очарователен нос, и ако не ни далеше простото обстоятелство за начин книжна страница, ще я да отиде я гушна веднага. Това е другия главен герой в книгата, алпаката Кутикулю. Това е реален герой. Има негови фотоси в книгата, които ние сме направили в Куско. Кутикулю е едно много смешно, кафяво, космато същество, което в тази книга дава знак на Хариша и го отпраща в деня на зимното слънцестояние на определено място на Мачу Пикчу, където ние това го видяхме с очите си. В определени моменти слънчевата светлина по такъв начин пада върху този камък, че се появява нещо като лъч, син лъч се появява. Има го като снимка тук. Има го като снимка тук, да. Биляна, няма разделяне с теб, но в крайна сметка времето някак си излетя, и последният ми въпрос е свързан с голямата ни тема днес. Ако се срещнеш сега с човек след 50 години, живееш след 50 години, една среща във времето, какво би му казала или какво би го попитала? Това, което мен ме вълнува в последните години и всеки ден намирам доказателства за това, е, че ако няма любов и човечност, всичко друго е безсмислено. Да. Благодаря ти, и това сливане с Пачамама, с земята, с цели разкош, мъдрост, философия и тайни е хубаво да си остане и да го усещаме, не да я презираме, не да сме високомерни към нея и към природата около нас, защото няма път иначе изобщо. Нито към бъдещето, нито към миналото. Благодаря ти от сърце за гостуването. За мен беше огромно щастие да бъде така факт този разговор в нашия ефир. Благодаря ти. Благодаря. Това е Ива. От сутрин до обед по радио FM+.